Звук Studio of the Top 2016. Слушай. Това, което чуваш са 10% от мен, другите 90% разбираш, щом си хип-хоп фен. Хип-хоп е моя ден, от сутрин до вечер с рапа кален. Пътя кален не може да ме спре, щом плеера е на плей. Аз съм MC способен на всеки много да налей. А ти си тъп и прозрачен като гербът на румънските лей. Виждам как рапърчета еднодневки се появяват и изчезват вечно като книжни еднолетки. Бизнесмени без никакво усещане за звук записват продукт след продукт с един същи най-много 300 думи на вкуп. Това беше до тук, стискаме умрук, готов да размажа фейса на всеки буклук. Не си мисля, че съм изкривен човек омразещ, просто съм от музиката вдъхновени на моменти мразещ. Душите на прекалено много хора обисне мразя. Светлята за кивата постепенно гасне и мен това ме дразни. То се предизвиква изкуствено, оточняли разни реклами и предавания, насаждат норматив, ако не си като другите, си крив или див. И мен това ме дразни, що се предизвиква изкуствено, оточняли разни реклами и предавания, насаждат норматив, ако не си като другите, си крив или див. Тогава нека бъда дивак. По-малко от 10% избирате и извикат това. Избирам да бъда овца, изличат останалите 90, смирено свели глава и водят борба да прекратят всяка борба. Билет на държавна лотария търка всяка четвърта ръка, търсят лесна пара на прекалено скъпа цена. Ако се провали да седи цял живот с инжир на врата, аз отварям врата след врата, без да чукам, ако зад нея стои хладна ламя. Надалече хукам, ако намеря учител зад нея. Добре ме слушам, щом чуя необходимост пак. Напред се впускам вместо да гледам филми и програми за чужди животи. Избра да изпитвам силни разгроми и висши възходи. Повечето се остават някой друг да ги води, докато вярват напълно, че сам живота се ръководи. И мене това ме дразни, що се предизвиква изкуствено, оточняли разни реклами и предавания, насаждат норматив, ако не си като другите, си крив или див. И мен това ме дразни, що се предизвиква изкуствено, оточняли разни реклами и предавания, насаждат норматив, ако не си като другите, си крив или див. Може би 10% от 10-те, които ме чуха, реално им пука, че все по-бързо ни залива букука. От 101 да се слуша, да мисли като мен ми стига. Още трима на друго мнение, но също от дивашката лига. Ако имам късмет, ще има още 6, които просто се кефят да избухват на яката рима. Все пак сме просто дозина, сред обезличена стотина, гладни за парчето сланина, прирамка видрашна пустиня. И стават роботи вгъбени в брутални животи, не осъзнават, че са сглобени от функционални банкноти, програмирани да изхвърлят всичко най-човешко от тях. Съпричастност безусловна любов заместват с гняв, завистта не творчество става тяхно гориво. Всичко пъстро и цветно опитват да мажат с сиво, отрано опитват да спрат на детето сърцето игриво, защото играта е това, което запазва живото живо. И мен това ме дразни, защото се предизвиква изкуствено, оточняли разни реклами и предавания, насаждат норматив, ако не си като другите, си крив или див. И мен това ме дразни, защото се предизвиква изкуствено, оточняли разни реклами и предавания, насаждат норматив, ако не си като другите, си крив или див.